Джейк Пол си търси невеста в София, Стивън Хокинг се състезава с Верстапен, а Макрон краде от Лувъра. Не знам за вас, но аз се нагледах на AI Slop. Още малко чешмата ще текне. На нищо не вярвам вече в интернет. И ето защо и ти трябва да внимаваш. Погледни го това клипче. Можеш ли да познаеш дали е истинско? Това се познава лесно. Има водния знак на Sora. Наскоро рязко се появиха много клипчета от Sora, понеже OpenAI изкараха нова версия на модела, която генерира доста добри видеа. Но не и перфектни. Признак номер 2 на AI Slop е лошото качество. Пикселите играят, а звукът е като видео от Sony Ericsson K750i. За родените след 2000-та това беше Pro Max преди 20 години. Затова и клипчетата ги правят да изглеждат като от боди или security камера, които няма добра резолюция така или иначе. С следващите модели обаче и качеството ще се подобри. Затова признак номер 3 на AI Slop е, че дъската им хлопа. Искам да кажа, погледни ги. Нещата в клипчетата са неадекватни. Къде виси този национал? Изкуственият интелект генерира бъгове в матрицата. Това лъжицата на Нео ли е? Какво е това? Този пък снима право напред, но пък телефона му хваща кадъра под нашия ъгъл. А тая полицейска кола се сглобявали пациенти на доктор Радева. Кой пие вода, бе, братко? Но най-вече, и това е най-важното, тия клипчета представят нереални неща. Такава технология няма. Рис няма да скочи през прозореца в тоалетната ти, да не е луд. Тая бутилка е малка по руските стандарти и всеки, който има котка, знае, че нищо не може да държи вниманието и толкова дълго. Опичайте си акъла и бъдете мнителни. Живеем във времена, в които ако нещо в интернет е нереално, то най-вероятно е. Това, което въжеше за текст и снимки, вече въжи и за клипчета. Днес са котки и смешки, но утре ще е нещо опасно и емоционално заредено. Ако е too good to be true, най-вероятно е фейк.